За не ме излагаш, Валентинчо. Хайде. Ти си искам в момента, Валентине, чакай още първата минута 200 точки. Виж какво става, Валентине. Мачкат ми. Първата минута 200 точки. Вау, тя е много мощна. Много мощна. Тогава само цикаме, приятели. Да не си изориме точките тук, ще ни чупят. Валентин Ангелов, учуди ме, Валентине, 100 точки. Валентинчо. Колко дни Валентинчо. те желах, колко нощи аз те очаквах. Изгуби те съдях и в съня си.